Здравейте! Ще ви покажем една игра. На земята сме очертали трасе с шишарки, по което трябва да се прекарва топче или да се минава. Играта може да се играе за брой докосване на топчето и за време едновременно, за колко най-бързо време ще може да бъде прекарано топчето и с колко пипания. Като за пипане също ще се брои и когато топчето се опре в шишарките. В момента ние ще използваме една джанка вместо топче, която ще я търкаляме с една пръчка. Така. Играчът си я слага и почва да засича се времето и като кажем започни, започва да я търкаля. Гледа се часовника. Готови? Започни. Играча брои. До сега 2, 3, 4, 5, 6, 7. Като всяко едно пипане и докосване на шишарката се отброява за броене. Се отброява за докосване. Колко станаха? Броиш ли? До сега 17. Така. Така играчите може да се изредят един по един и да се види кой играч за най-бързо време с най-малко докосвания може да прекара топчето през трасето. Така. 1 минута и да речем 7 секунди. Колко докосвания? 40. 40 докосвания. Така. И сега, като е приключил този играч, следващия играч взема неговото място и играе. След това може да се изредят още веднъж, да си подобрят резултата и така. Втория начин, който може да играем в това трасе, е като направо играчите вървят по нарисуваната писта и се брои с колко стъпки ще премине трасето, като щом настъпи някоя шишарка, може да се приеме като наказателна да се брои или направо да изгаря, зависи от условието, което се приеме. Сега ще ги броим просто колко шишарки ще настъпи. Така, започни. Ето така. Хубаво е да се прецени според номера на обувките, ако има и големи хора да играят. Това, разбира се, ще им е много тясно. Едва ли ще успеят с големи крака. Може някои, които искат да се пробват и назад да опитат по това трасе, не знам дали ще им е лесно. Така може да се засече и времето. Това е този вариант за игра. Ако ви е харесала играта, може да си я играете, събирате шишарки или може с камъчета, с клечки, с листа или с нещо, което може да се очертае с тебешир, но тебешира не може да се види като мръдне, докато клечката или шишарката веднага се вижда и недвусмислено се вижда грешката и може да се преброи. Това беше от нас. Всичко най-хубаво.